Цялото сервоуправление на машината прави оборудването да работи по-безопасно, по-стабилно и по-интелигентно. Грамофонът работи само когато има кутия, скоростта може да се регулира отделно. Когато има заседнала, грамофонът автоматично ще спре. След нулиране за един бутон грешката може да бъде отстранена и машината да се рестартира, за да работи. Корпусът на кутията не се върти по време на процеса на запечатване, което е по-безопасно и е особено подходящо за крехки и течни продукти. Приложимо за консервни кутии, алуминиеви кутии, пластмасови кутии и хартиени кутии, това е идеалното оборудване за опаковане на храни, напитки, медицински напитки, химическа промишленост и